Няколко пъти съм ви заявявал. Това, което има да казвам и пред вас, и през вас към обществото, съм го казал. Това съм казал и на следователите. Това беше и така и основното участие днес като свидетели. Затова се забавихме. Дори мисля, че още повече трябваше да стоим, за да помогнем максимално на разследването с информация, с документи нови факти, и с всичко, което знаем. На второ място, много така важният повод да сме тук, освен като свидетели, е да съгласуваме и да съгласуваме момента, в който ще се вземат по официален ред за процесуално-следствените действия проби от визирания участък на трагичния път инцидент, за да може път ние в максимално бърза степен да влезем да отремонтираме този участък. Тъй като, това ще кажат колегите от процесуално-следствена служба, направена организация, но те ще спомена за това, ние входирахме подобно искане. След забраната от прокурор там се извършват дейности, което е нормално, все пак тече е следствие. Ще бъде оповестено кога ще се извършват вземането на проби, за да може максимално бързо да бъде отремонтиран участъка, не само обезопасен, както и по-настоящем. Отделно от това интересен факт е, че още в понеделник, по линия на действията на АПИ, които предприеха още в края на миналата година, тази година, по линия на гаранционните срокове, заложени в решението за ползване, което споменах няколко пъти пред вас. Един от участниците в консорциума вече установил дефектите си по своя участък. Другият участник в консорциума е депозирал, кога беше светло, вчера писмо в Агенция Пътни инфраструктура, че ще отстрани и участие в неговия участък в линията на София област, на територията на София област. Така че логиката на действията на Агенция Пътна инфраструктура се доказва, че на гаранцията права. Днеска четох, между другото, е нещо много интересно, но аз няма да влизам в дочен спор, с който да бил от участие. Процеса нямам и право да влизам. Естествено, дори при една от фирмите, след становище и писмо от Агенция Пътна инфраструктура, че ще започне за тяхна сметка да отремонтира. Той Женя Гостов ще спомене малко повече подробно. Сега само мога да кажа, че освен 30 км, ограничена скоростта, което, между другото, по трафик камери, която информация не мога да дам, веднага след мястото на инцидента направят имаме трафик камера, която споменах, ще отчете много интересни данни, но нека все пак те са част от процесуално-следствени действия и следствена тайна, но след слагането на знак 30 км, средната скорост в участъка се нормализира до предишното ограничение. До предишното ограничение. Интересни факти, но все пак бализи са поставени, между другото. Днес са светещи лампи за през нощта, имаме полицейски екипи, които охраняват, които контролят движението в мястото на трагичния инцидент. Отделно от това екипи на Агенция Пътна инфраструктура, по линия на текущия ремонт, направиха организация тази седмица за почистване на храстите. По линия на гаранционните срокове ще каже инженер Гостов какви ремонти ще бъдат направени. В същия участък, повтарям, след приключване на следствения експеримент и вземането на асфалт от участък. Споменах, че през вас няма да влизаме в спор, с който участвате в процеса. Нашите факти сме ги изнесли, сме абсолютно сигурни и конкретни в тях и съм убеден, не просто убеден, но истината ще се докаже какви са били материалите влагани и какъв е стандарт. Не в участите да го наречем за тежко и средно тежко движение, каквато е била спецификацията тук. Това е цялото трасе на пътя, изключая спирките от бик, където може да има материали и спецификация, рецепта за асфалта за леко и средно движение, трябва да се влагат съвсем друг вид материали от тези, които излязоха при лабораторния анализ на Института за пътища и мостове. Затова ще се ползва и международна лаборатория, предполагам, на база на следствения експеримент, но това са теми, които ще обясните колегите. Категоризиран. Други спекулации имаше, че пътят не бил за тежко движение. Напротив, това е второкласен път, изпълняван дори по програма транзитни пътища за транзитен трафик. Споменах, категоризиран по спецификация за тежко и много тежко движение, т.е. големи натоварвания с най-високо качество на настилката, основно в износващия слой. Тези пропуски са били установени преди от колегите от Агенция Пътна инфраструктура. Срокът, който е бил даден от агенцията, Гостов, кога беше? 15 август. Е бил поставен срок. Това беше за темата, това беше и темата с гаранционния срок. Дайте да не смесваме понятията, отново да не влизаме наистина в спор. Само да обясня нещо по темата с гаранцията. Едно е гаранцията по ФИДИК червена книга и по договорните отношения между възложител АПИ и изпълнител. 365 дни за деклариране, докладване на дефекти
докладване на дефекти, а след приемането на обекта в експлоатация от 27 декември 2016 година тече гаранцията по норматив наредба 2 от 2003 година за въвеждане на обекти в експлоатация и минимални гаранционни срокове. 2-годишна гаранция за отстраняване на всички дефекти по пътя. 27 декември 2018 година. Има достатъчно много кореспонденция, която е предоставена на следствените органи. Има даже и оспорване на резултатите, които са констатирани относно подхлъзването, възможността за подхлъзване на трасето. Всичко това се констатира вече от лабораторията. Няма спор от наша страна. Спора вече с самата фирма ще бъде явно на друго ниво, но това ще го кажат следствените органи. Не е имало съдебни хватки, не е имало съдебни спорове, имало е кореспонденция от наша страна и последно предупреждение, че всички тези неща ще бъдат отстранени за сметка на изпълнителя. Веднага на другия ден, след като получих и последното ни наше предупреждение, че започваме да отстраняваме тези дефекти, те реагираха като ни уведомиха, че започва отстраняването. Междувременно, както и каза министър Нанков, един от участниците в консорциума беше започнал веднага още в понеделник да отстранява неговите дефекти в неговия участък. Не е било поправено, затова има констативен протокол от областно пътно управление. Има писмо от тях, има доклад от нашата дирекция, отговаряща за пътя. Има решение на управителния съвет, с което са взети решение да почна от след... Не го свързвам това с трагедията, която се случи. Има решение на управителния съвет да започнат действия по отстраняване на дефекти в участъка за сметка на изпълнителя.